Както вече знаете, Рамщайн е групата, която ще закрие първото издание на Сини Сфир, музикалното торнадо, което феновете на тежкия рок у нас ще изживеят на 22 и 23 юни в София. Медиен партньор на проявата е Нова телевизия. Организаторите от Балкан Ентертеймънт представиха уникални кадри от концерта на групата в Белград снощи. Там бяха оператора Димитър Славов и репортер Иван Черкезов. Белград арена, събота, 20 март, в разстоянието между 18 часа и полунощ. Рамщайн безспорно дадоха, дават, а очевидно и за в бъдеще ще дават ново и различно измерение на тежкия рок. А концертите на групата няма как да бъдат описани с думи, защото просто трябва да бъдат видяни и изживяни. И със сигурност повече от един път. Да изградиш свой собствен стил. Знаете ли кое е от изключителна важност за един музикант? Да разбере, че когато свири, неговата група не трябва да прилича на абсолютно никой друг. Просто трябва да има кураж да поеме по собствен път. От сътворението на света, огъня и водата винаги са водили битки помежду си. За добро или не, кой знае. Тук в Белград, пък и на всяко едно друго място по света, където човек има шанса да срещне чудото от източен Берлин, ще види с очите си как водата и огъня живеят заедно и в абсолютна хармония. Защото Рамщайн са толкова велики, че човек трудно може да ги определи като земни. Hi, ich bin Richard von Rammstein und ihr seht gerade Kalender. Календар. Аз съм Рихард от Рамщайн. Очакваме ви. Нямаме търпение да ви видим.